Здравейте, приятели! Благодаря на всички, които се свързват с мен на Facebook страницата ми Василейна Снейлс и които ми изпращат снимки на маникюрите си. Днешното видео ще ви покажа как да си направите този есенен маникюр с тиква. На котрето и на палеца си съм лакирала в тъмно червен цвят, след което с този бежов цвят, който е на средният ми нокът, правя точки. Поставям първо от този цвят, за да може после с оранжевото да се откроят самите точки. На средният си нокът рисувам тиквата, като използвам тънка четка и смесих жълтия и оранжевия цвят. Първо оформям, а след това запълвам с малко по-дебела четка. Не е нужно да е идеална формата. С смесените цветове запълних и точиците на двата ми нокътя. След това смесвам кафяв и зелен цвят, с който правя дръжката на тиквата. Отново използвам тънка четка. И отново със същите тези цветове правя няколко линийки по този начин. Слагам малко жълт цвят. И от тъмночервения, който е на котрето и на палеца ми. С него очертавам и дръжката на тиквата. И това е завършеният маникюр. Прави се лесно, а мисля, че се получава ефектно, шарено и в много красиви есенни цветове. Надявам се маникюрът да ви е харесал и ако го пресъздадете, не забравяйте да ми изпратите снимки. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!